Даваш им газягата сега. По-голям пе... Страхът от хвърляне. С такъв човек не може да добър приятел. Готов си. Епизод 6. 6 Това ли? от 2. Ти си човека, който казва кой епизод. Аз вече съм. не мога ги броя. Не след толкова много хиляди гледания, брат. Ние сме бачи известните, ще говоря за нас. Ево на Карлос Насар. Много голям човек. Чувствам се като Горд съм, че съм някой българин. бачи от тайката, защото мисля, че само аз не качих в стори, че е печелил. Не, аз не качих, ама... Ево на Карлос Насар. Както и да е. Аз съм Стига, тихо стига. горд. Ако вие харесате Карлос Насар, напишете българи юнаци. Коментар. Да, единствен коментар. Може и негативен, ако не го Не иска да се върнем по същество на темата, която ще говорим. Днес ще говорим за отхвърлянето, как се опитваме да се харесаме на хората, за да не останем сами. И да, какво мислиш по тази тема? Ти попал ли си в такива ситуации? Опитал ли си да бъдеш харесван? Изпадал съм, няма как. Ти преди малко използва думата всекидневие. Всеки дневе, ама не за мен. Значи всеки дневно го виждам. Всекидневно го виждаш. Ти не го ли виждаш всеки дневно? Ами да. По-повече от търпеци. Тази тема, между другото, ми дойде вчера, тъй като видях един човек, сега нямам да споменавам името, който точно такъв обича да лижи газовете на всички. И просто си казах, ние бяхме подготвили друга тема за този епизод реално. Не спомня. Да, реално ще да говорим за комплекси, за такива работи, но в крайна сметка реших да говорим по това, защото вчера го видях, направи много голямо впечатление, издразних се на това нещо. И реално се разказал поне ситуации, като много не е интересно. Ами да, бяхме се събрали и видях един такъв човек, който не го виждам редовно, който лижи газове. И реално ми направи впечатление и реших да говорим за това, защото то лиженето на газове с това цел да се хареса реално. Да може да бъде одобрен от хората и да може да бъде харесван, да се чувства значим и така нататък. Нали, това за всички психологически ефекти, последствия, но защо го правим? Нали? Това е последствие от някаква психологическа травма или нещо такова. Но реално го видях, аз такива хора не харесвам, не ненавиждам. Хора, които се харесват с всички, според мен има нещо гнило в тях, защото ако се харесваш с всички, значи си безхарактерен. То това и даже са клоничи с безхарактерието, защото безхарактерността, точно това е символ. Когато харесваш абсолютно всички, т.е. си безхарактерен, ти нямаш твое личностно аз и реално като си кликваш с всички, значи нямаш... Аз съм бати характер, аз не харесвам почти никой. Да, това ти казвам, значи, ако си кликваш с всички, че значи не се характеризираш с нищо. Добре, ама би ли обяснил сега ситуацията, как по-точно е подлизурко в случая? Просто, как ти кажа, смисъл, то се усеща, някакво ходиш при всички, даваш им газягата си, как се казва, все едно, предразполагаш ги, дали даже с хора, които не се харесваш, пак отиваш при тях, нали. Може нов партньор да се търси, че да знаеш пак. Не, говорим за, нали, в компания, която сме, нали, става въпрос даже само за мъжка компания. Да. Така че... Значи от другия брак. Направим впечатление и... Иска да говорим за това, просто защото не иска толкова... Между другото, осъзнах, че тази тактика е доста печеливша във времето. Да. Сега ще да, болезнено печеливша е за мен. Нали, не, аз мога да кажа от моят личен опит, аз даже винаги съм предпочитал да седя сам, отколкото да се харесам на някой. Аз никога не съм се опитвал да се харесам на някой, аз съм си такъв какъвто съм си. И ако с някой просто не си допаднем, даже то се личи, в смисъл по маниерите ми, не му обръщам внимание, избягвам го, държа се по-пренебрежително към него. То се личи, как да ти кажа. По-голям защото да, наистина, държа се съм в ролята на психолог, имам чувство до момента. Не, чакам да не, такова интересува, така гледам. Все едно пари получа, но да, аз да разбирам напълно. Това е, как да кажа, в днешно време е по-скоро всеобщ маниер, който най-малкото не се внушава.
тъй като най-малко аз не съм чул за инфлуенсъри, дето не обичат и не харесват всички, значи това е една от най-голямата рядкост. Всички ти казват, нали, малко или много, са жестове, нали, ти го казват индиректно. Те ти казват, малко или много трябва да си подлизурко. В повечето бизнеси пак трябва да си подлизурко. И те хората Повечето имам чувство. компании, да се О, издигнеш. да, и там особено ти влизаш нов, то не върви сега всичките да ги нахейтиш или да си по-дръпна, трябва сега малко да ги поблазнеш, да ги получаваш, все много миши сваляш, същата работа. Точно сега според мен... Сега, честно казано, не мога да кажа, че аз не съм го правил. Сега, вече да подлизуря, не бих казал. Обаче, сега се случвало харесваш. се, да, ми се наложи понякога да се харесвам, особено сред хора, след които усещам, че трябва малко или много да се харесвам. Виж сега, според мен трябва да разграничим двете неща. Сега едно е да са по някакъв начин да се покажеш. Да искаш да ги харесаш, защото... Да искаш да си покажеш добрите черти, Да, за да се не, харесаш. това искам Друго да е кажа, да че си подлизурко, според мен. съвсем различно е да му се харесаш, издигайки го него. Това пак е едно и друго. също. Това е пак едно и също, защото това е с тънки граници, разбираш Точно ли? за това го Както споменавам. най-добрите приятели и ходене. Точно за това го Нали, споменавам и ти така че- казвам, че е хубаво първо то ти каза, хубаво е да се разграничи, гледам да го разграничим Тънка е в случая. границата, Тя, тънка. че границата е тънка, обаче в единия случай единия се опитва да ти покаже той какво може, в другия случай той ти казва ти какво можеш. Нали? Да, така е. Защото Това е, да. тя- Да. Ти Добре хубаво го можеш обясни. да дигнеш 100 от лежанка, да даваме еквивалентен Да. пример. Обаче той ако ти каже ти, обаче аз вярвам, че може да дигнеш 120, ти ще дигнеш 120 и да не са добро става. Да. Но гледам, че тези хора малко или много, даже аз преди като съм бил малък, това не съм го разбирал. И даже, защото аз от малък съм винаги такъв, предпочитам да седя сам, да не съм приятел с никой. Просто това съм си аз. Ако не ме харесваш, fuck off. Заминай, брат. Следващия, ако обичаш. Предпочитам да си кликна, да имам по-малко хора, с които да си кликна, но са истински, отколкото да се правя, че на всички съм приятел, такова. И, нали, като малък, нали, тогава вече аз не съм разбирал толкова много психология и от всичко, нали, не съм бил осъзнат. Не, че сега съм. Спомено Да, тогава. в процес на осъзнаване съм, но че ме питам нашите, нали, така и така, виждам, то така обръща палачинката с един е така, другия е така, на всички се опитва да се харесва и нашите викат, това не е правилно, не го прави, защото истинските хора не го правят, но те първо ще видиш живота как тези хора постигат женът успех с това, но те имат лимит. Реално те не могат да си надскочат този лимит, защото те винаги трябва да са под някой, разбираш ли? Защото винаги на някой трябва да лежат гъза. Те не могат да надскочат този някой, на който му лежат гъза. Но Те ако спрат, ще спаднат нормално. overall имат голям успех. Когато примерно са в някакви корпоративни компании, лежат газовете на шефа си, или примерно това съм го забелязал в училище. В училище. Лежат ги за Да. газовете, защото много тъпа дума използваш. А, Дай ще аз зато изпод лизурко почнеш. Да, добре, окей, малко под лизурко. Това примерно съм го забелязвал, нали, то почваме във всяка една структура, нали, най-ранната структура, в която е едно дете, тя, нали, която вече това забелязва, това е училище. В училище забелязвал ли си как някои хора лежи под лизурко, И деца гледат, то искам ти кажа. подлезурквайки на учителите, така, избягват изпитвания, Провокации малко или много. да, избягват Оценките имат изпитвания, по-голям шанс да бъдат прескочени. да я бъдат Макар че аз също по-високи. винаги съм бил наобратно, аз по-скоро се опитвам да не ме харесват някакси или просто опитът ми е бил различен. Да, и аз. Аз, Той, даже мисля, че умишлено имам чувство, че понякога съм се нацаквал, тъй че да не ме харесват. Което ми прави да, защото примерно когато- предвид тази тема. когато примерно учителите не са били справедливи, Справедливи? Аз в принцип не харесвах такъв тип хора и не се отнасях много добре, нали, с изключение на класния ми, както и да е след 8 клас. но си го забелязвал. Забелязал съм го много ясно. Сега макар, че мога да го забележа до 7 клас,
края, тъй като после влязах в едно много така свободно училище, в което нямаш просто такива хора, защото ние бяхме отдадени на друга кауза. Тя не беше свързана с учене и каквито и да било учебни занятия. Просто нямаш такива хора в тези училища. Вече може би има, но по мое време нямаш. И обзето, тези хора пробиват си път. Бавно, но славно пробиват си път. Бавно, но славно, ама ти нали се сещаш колко жертви правят тия хора. Защото честно казвам, ние сега Те ще губят кажем, себе си. лесно им ама не им е толкова слезно. Защото ти представи всяка вечер трябва да заспиваш тази мисъл, колко си неидентичен, колко си... някакси си себе си. ограничен си във възможностите си на разговор най-малкото, което е. Защото ти в един момент, когато този човек е, да кажем, когато ти си издигнал на пиедестал, той в един момент ти казва нещо наопак и ти си сега в една дилема да се съглася или да не се съглася. Как да го извършите? То почват едни мисли и разни сега. Аз съм го наблюдавал не само към себе си, и към себе си ми се е случило. Даже понякога се плаща, че имам и един такъв близък приятел, но по усмивката разбирам. Но се съмнявам, по-скоро е малко по-тъпчък. Да. Да. И разбирам, че наистина те до една степен, както ти кажеш, наистина много губят себе си, но те... Проблема не е толкова, че ще загубят себе си, проблема е, че губят идентичност като хора. Защото в един момент аз се чудя с кой говоря, дали водя монолог със себе си, просто аз съм дублиран или... И също тези хора, знаеш какво съм забрал, това е симптом, че когато са в компания са едни, когато са само с тях, т.е. са на индивидуален разговор на 4 очи, са съвсем други. В смисъл, тогава показват, може би, по-така как си обръщат мненията, за да може да се харесат така. Истината е, когато сте в по-малък кръг, но и тогава не е сигурно, понеже много зависи. В повечето случаи даже бих казал, че в тесен кръг те са по-фалшиви, отколкото в голям кръг. Според мен това да се харесваш с абсолютно всички, т.е. да нямаш търкане с нито един човек, е пълен ред флаг. Ред флаг е от всякъде. Не, ти замислиш, че има и хора, които съзнателно го избягват. Те още повече ми правят впечатление, имаме още един такъв приятел. Да не се конфронтират въобще. Да, което също не мога да разбера. Ако има конфронтация, гледат да отстъпят по възможно най-бързия начин, което не мога лично да си обясня. Това не е подлизуге, но е някакъв вид за мен е пак някакво психологическо такова изкривено. Знаеш ли, че съм... да, сега ще стигнем до тази тема за точно за психологията. Само ще го вметна набързо. И това е страхът от отхвърляне. Да, може би това е един много голям проблем на хората, със сигурност. Но този страх към кого е зароден? Това според мен защото искам да кажа, че разбирам да бъдат отхвърлени от жени, нали, примерно. Да бъдат отхвърлени от приятели, да бъдеш отхвърлен от човек, когото не познаваш, някакси моята лична психология не си го обясня. Човек, знаеш ли на едно човешко същество, кое има първото отхвърляне? Сигурно от техните. Точно така, от родителите. Те усещат за първи път чувство на отхвърленост от техните. И спрямо това как техните се отнасят с него, това може да повлияе много на точно тази черта от психологическото му развитие като цяло, защото това според мен е много важно, защото за напред тези неща, дали се опитваш да не си отхвърлен, стават много важни и много се забелязват, защото аз имах един много близък приятел, по-скоро приятелка, която точно е така. Аз не съм виждал да не се хареса с някой. Всички са поздравя, всички са бачи големите приятели, като се видят. Вау, много големи приятели сме. С цвят на кожата, извинявайте. Не, без цвят на кожата. Няма да разделяме. Синя. Мая смърт. Да. Точно така всеки път, като види някой, вау, така, от кога сме се виждали, вау, такива. Пък те до вчера си говорили зад гърба, не са харесвали, както и да е. Какво ти кажа, че на мен ми се шо да ми се зарадва, пак на мен малко кой ми се радва. И това нещо
като го погледна сега, с такъв човек не можеш да си добър приятел. Ти беше дълго време, не знам. Ма ти не можеш с такъв човек добър приятел, защото този човек, той няма, как да ти кажа, той от този страх да не бъде отхвърлен, от тая травма, която има от техните. И той вече не може да е истински към тебе човек, защото той във всеки един момент от това да не бъде отхвърлен, той прави грешни решения, разбираш ли? И това е много дълбоко зародено, защото от този страх да не се окажеш сама, нали, или сам в дадена ситуация, в даден момент от живота ти правиш някакви отчаяни действия, които после тотално рушат всичко, което си изграждал преди това, разбираш ли? Аз ще пратя епизода на лично съобщение. Не, обяснявам ти как според мен... Да, шегувам се, но... Не се отнася само за един човек, това е за всички. Не, това е абсолютно вярно. Аз от всякакъв регламент съгласявам с тебе. И аз имам подобно близък човек в окръжението, но неговото оправдание е, че той го прави чисто работно, което мен не ми се вярва напълно. Не мога да кажа честно казано това е причината, тъй като семейната му среда изглежда много стабилна и през цялото време, в което си говори, изглежда много стабилна. Може би има и други фактори, които аз не познавам. Има други Разбирам фактори, за семейните среди и такива работи, и аз съм чел, и аз съм се интересувал, и аз съм гледал. Но има много неща, които предразполагат човек да се държи така. То отхвърлянето може да е примерно, ако вашите ти обещали да направите нещо и в един момент майка ти казва, което е нормално, тя е възрастен човек и ти казва, нали, ами виж сега няма да може да направим това нещо, защото аз трябва да ходя да работя или имам бизнес среща или имам по-важен ангажимент. И тогава ти се чувства отхвърлено, защото майка му или баща му избират да направят нещо друго место, да отидат примерно с него да ядат сладолет. Колкото и малко и смешно да звучи, е факт. Да, ама до някаква степен и... Сега аз съм примера за обратното или поне в случая, защото сме двама. Но аз примерно не се държа по този начин, пък някакси не съм Виж, то не е се чувствал по този начин през целия живот. Със сигурност не е 100% формула, че ще стане така, да, нали? То има много фактори, но... Не, това искам точно да развием. Според тебе, кой е най-големият фактор, който би те предпазил от това? Това е лично моят въпрос в случая, който тук ще ми представя къде. Ами, честно казано, гледам един много интересен рейд. Рейд? Рейта на колко хора, след като техните са били алкохолици, нали? Техните деца на тези алкохолици, дали са алкохолици. Тоест, рейта на хората, които техните са били алкохолици, те стават алкохолици. И рейтът е нещо от сорта на 70-80% на 20%. Тоест 70-80% стават алкохолици, защото поемат това, което са виждали като малки. И другите 20-30% казват, не, това ме погноси, няма да съм такъв. Тоест, вече тези 20-30% просто трябва, те са го осъзнали, смелили са го и са казали, аз не искам да бъда такъв. Те са осъзнали, че това е грешка. Но за жалост другите 70-80% те си стават такива. И нали, няма как да се сърдим на един баща, че си би детето, като него са го били като малък. Така че... Ти му се сърдиш, ама... Да, обяснявам ти как... В крайна сметка, виж, ние съдим без да питаме, така или иначе. Защото ти като тиеш в съда и си прибил някой, ти не тъптат. Да, какво ти е психологическото състояние. Щом те е бил баща, ти позволява да те убива, бой. Това ти казвам, просто такъв е рейта, аз вярвам в това. И това така ти обяснявам твой случай. Аз хващам, но въпросът е може би кое точно предразполага това хората да го избягват. Хората минали в тази среда, защото, нали, той имаше един... Силната психика, силната воля. Възможно е. Имаше един много стар, то даже не съм сигурен дали е като лаф или е като такова мотивационно дети за по групичките в Инстаграм. Двама братя и единия страшна пияница, страшен пропадняк. И го питат, викат, що си такъв? Баща ми беше алкохолик на биш, точно стои си за този пример, защото го подигна. И другия е супер успешен милионер и такива работи. И го питат, що вика си така, вика, що баща ми беше пияница и ма биш. Абсолютно. Това е точно чудесния пример. И това ме навежда на мисълта,
кое повече е дръпнал от другия да постъпи по този начин. Слабата психика, Може би това е слаба фактор, воля. да. Това ти казвам, затова ако си силен характер, Човек ще успееш. замисли се, то пак човек се обработва цял живот. Но всичко идва, даже наистина това все повече се убеждавам и това да се харесаш, и да не бъдеш отхвърлен, и това да загърбваш твоите ценности, за да може да лижеш, да не казвам, на някои подметките. Да облизваш. Да ги облизваш, за да може... Това означава, според мен, да го обобщя. Това е много комплексно нещо и той има много така кейс сценариус, в които можеш да се използва това опитване да се харесаш. И точно в един случай е да не бъдеш отхвърлен, в другия случай загърваш твоите ценности, за да можеш да стигнеш до някъде, примерно да се скачиш по някаква верига нагоре. Да, къде са по стълбичката, Да, докато не трейдваш. се щупят стъпалата. Точно. Трейдваш твоя ценност, за да можеш да се скачиш по-нагоре. Душата, да ти кажа. Това е също като приказка за стълбата. Аз до сега не бях я поглеждал така. Аз се бях поглеждал може би малко... точно по този начин Аз се съм бях го поглеждал от гледната точка на властта. Като се качваш нагоре по стълбичката на властта и забравяш човешките си, твоите си ценности, дадености, вярвания, Между морал. другото е единственото литературно нещо, което съм чел и за това мога да те разбера, така че имаш късмет, може би да захващаш. Да. А пък сега го поглеждам от гледната точка как, за да може да... То пак се изкачваш по стълбичка. Ти се И изкачваш, да се обаче харесваш. той човека търгува с неговите ценности. Да, И тук и за да се търгува харесваш. Макар че ставайки въпрос, ако говорим тук за власт стил българска, ти да, пак се продаваш душата по някакъв начин. Да, имам предвид, че в Не, случая го говоря, че погледнах... и еквивалентният ти вариант също е добър. Да, но в случая го погледнах, нали, в това ти трейдваш ценностите си, за да можеш да си в част от някаква компания, да си част от някакво приятелство. Дори не е нужно да си част от компания. На повечето хора искат са част просто да имат завързано приятелство с някой. Много човек. Което за мен дори лично е по-голям проблем. Винаги съм бил конфликтен, когато не съм харесвал някой, когато не съм си кликвал с някой. Показвал съм го и знаеш ли, че от това, като се върна назад, само съм губил. И си казвам сега, не казвам, че съм спрял да го правя. Просто да го правя интелигентно. Е нормално. На времето аз съм бил много първоинстинктен. Отиваш, биеш го, псуваш го, удраш го. Това си ти първоначалните реакции. Ти какво друго да направиш? Ти не знаеш. Не, примерно, сега аз съм си създавал така, примерно, изкуствени врагове, които просто защото пича не съм го харесал, погносил ме с нещо и аз ходя се карам с него, пък то не ми е в работата, разбираш ли? Да, и ти го помня. Научил съм едно много важно нещо и то е от тая гледна точка, на тая възраст мога да кажа, важно е човек да си избира битките. И мисля с това, примерно да дадем някакъв завършек на епизода, тъй като мисля, че наистина е много важно човек да си избира битките. Не знам ти как го виждаш, но не може навсякъде да водиш война. Мога да ти кажа, че империите, които са водили война навсякъде, в момента са приключили. То историята също го показва. Много, много добре го каза. Историята го показва. Трябва пак, не трябва да лежиш под метки, не трябва да си подлизруко, но според мен трябва да си избираш битките. Не може навсякъде да водиш битки. Не, трябва да си умен, не е нужно със всеки да се скараш умишлено. Можеш напълно лесно да го подмениш. Просто повече хора предпочитат лесния вариант да се скарат и да опрекнат другия. Това е. Не, това е малкият процент. По-големия процент е тези хора. Здрасти, как си, приятелю? Ще се видим, нали? Да, ще се обадя. Чуваме се. Да, чуваме се 100%. Излизаме. Утре ли? Утре. Случвало ми се, ама излязахме, защото да сме се обадили. Защото тя ще ми се обади при една седмица, да вика малко добра воля, ще позвъна нас, сигурно да я забра. Ето, това е пример, между другото, за такъв човек. Сещам се за кой говориш. Пример, с приятел са всички, 50 компании смени, пълен ред флаг. Ти не останеш с едни и същи приятели. Защо не останеш с едни и същи приятели? Защото като видиш някой по-добър, примерно аз сега, идва ми някой по-готин човек в момента и заебавам тебе, за да може да се харесам на другия. Примерно в една ситуация ти си двамата сте с този човек, на който искам да се харесам
И аз почвам да говоря някакви обратни неща на това, което съм говорил на тебе, за да му се харесам. По този начин аз загърбвам връзката си с теб, И разбираш аз ли? деш гледам като пукел, защото... Абсолютно. И това е пример за такъв човек. Абсолютно. Не, това е страхотен пример, само че този човек, ако даваме точно с този човек за пример, той честно казано ще е съгласен с двама ни. По различен начин. Така че има и някои, които са надградили левела по принцип. Те вече са превъртяли играта. Те са на друго ниво, те още играят друг сервер. Ами добре, аз мисля, че, Че принципно е завършек. Ние имаме какво да кажем, но няма нужда. мисля, че е доста добре стана, така че... За следващия път ще споделиш ли каква е следващата тематика? Да. Поне да се подготвя Да, един път, че следващата... се че съм Абонирайте много... се, абонирайте се. Да, молим. Молим ви се, да. Тона Тинг също, че заказахме го с До парите. някой лев, да. Примерно е Вчера бяхме на 2-3 дискотека, стотинки. малко са поисках, че някой. 2-3 до стотинки, съгласен съм. Може и повече. Примерно 40-50, както Колко решите. цивеци. Както е стига А да... гивалея с трошията, ще кажеш кой го спечели. Какво? Гивалея с трошията, ще кажеш кой. Да, Борко Моде спечели гивоя с трошията. Честито на Борко. Да, прати Дано си ти е адреса харесала. в Инстаграм, ще прати трошия от баба от миналата година, но тя е такава консервирана, запазила се, така че не се притеснявай. За първи път чувам за консервирана трошия. То не е консервирана, имам предвид, че е Оборка, херметично затворена, да. да. И няма как да се развали за една година. Така, завършваме епизода с това да кажем, че е важно човек да си избира битките, да не води война на всяка цена И е важно да бъдете стойностни. и да бъдете себе си, точно Защото така. ти на нас ни е много голям проблем в момента, поне на мен лично, тъй като то е ясно, що няма въобще да коментирам, тъй като и аз съм в тая индустрия работя, в която всички се така всички да обичат. Има изнервя твърде много. Пак аз не харесвам никой. Чао, бамбино! Хайде, бамбис.